въздухът, който дишате там, атмосферата, в която се намирате, е много застояло всичко там. И в пряк, и в преносен смисъл. Няма да го разберете. Сега ще го изтълкувате някак си по вашите си там глупави разсъждения, защото те тиквите ви не са много от те, които напшат всичко възприемате. Нали разбираш? Въздухът, в който там се намирате и който дишате, е много застоял. И в пряк, и в преносен смисъл. Задачка за качка. За остроумници. Айде да видим колко ще разберете сега значението на това. Разберете на куколо лято. На куколо лято ще разберете. Ако вземеш да мислиш, по него прави на трезва глава. Утре като се наспиш. Защото сега се нафиркал яко, като донски казак пак. Всяка вечер донски казак. Да не всяка вечер, ма през вечер повечето дни от седмицата си донски казак пред екрана. И той там нищо не ти казва. Никоя свясна жена това няма да търпи, защото по този начин и тя се излага. Ама то шунтата си пред целия свят показва разчекнато. Какво не е показало, че той ли ще го е срам? Какъв срам, братко, то пердето му е паднало отдавна на това пред очите. Няма срам. Оперирано е от срам. Такава дума нямам и в речника. Какво е това срам? Но ами бе. Няма срам. И на 82 да стане същата история. Нищо няма да се промени. Той срама го няма. Той срама го няма. Никога не го е имало. По барови е работило само и нищо друго. И за къв чеп, и ако похвалиш, че завършила там някакво си образование, във всеки случай не е висше, може да е полувисше. И какво от това? Като един ден не е работила и не се е търсила работа да работи. Какво от това? Че е завършила там, еди какво си. Знам какво, няма да го кажа. Какво от това? Просто да съшля и да живее студентски живот и мама и тати да й плащат. Да, това е. Да. Да вземе да се тръгне да се търси работа. Не да се занимава с глупости.